Пловдив пък се готви за поредното издание на любимия фестивал на ученически рок-банди. Мотото е Cool Rock Fest 2024. Това е игра на думи и младия дух на рока. Колко участници ще видим на откритата сцена тази година? Ще ни каже сега репортерът Ники Ришинов, който буквално се влива в редиците на рокаджиите и присъства на една от репетициите на групата Colvin Five. Ники... И аз така ти отвръщам. Чакай, Мариана, че броя пръстите и точно как беше, че сме и впреди, че сме и в предизборна кампания, да не объркам нещо знаците, шегувам се, разбира се. Ами как казват рокаджиите? Забиваме си тука, да, забиваме си тука с бандата Colvin Five. Между другото, виж сега, представи си, че аз съм на Уембли, излиза голямата звезда, всички жени пляскат, викат, вау, звездата прави така първо с китарата и това, и това движение винаги съм си мечтал да го направя. Здравейте, тук ли сте? Нали така казват рокаджиите? Та така, нищо де. Не ми се получава, затова обаче тия млади хора са много талантливи и ще можете да ги видите, ако посетите School Rock Fest в Пловдив на 20, 21, 22 юни или по-скоро 21, 22, 23, всички важни ключови моменти за School Rock Fest тази година. Неговото девето издание с участието на над 15 банди, отговарям ти, от Пловдив. И три хедлайнерски групи. Точно така, три хедлайнерски групи. Ще ни каже Тони Арнаудов, който е сред ангелите на тези млади хора, но иначе известен в рок средите като Сатаната. Здравейте, аз съм Тони Сатаната и съм от организационния екип на School Rock Fest. Ние сме организация с нестопанска цел, активна подкрепа за креативност и правим за пореден път фестивалът за ученически рок групи School Rock Fest 2024. Тази година сте избрали страхотна локация Stage Park Пловдив, едно наистина много-много парти място, наложило се вече с различните фестивали. Да, мястото е уникално. За първ път ще бъдем там. Мисля, че се получи много страхотен концерт, защото наистина мястото е много уникално с всички екстри, които ни се предоставят от любезните домакини. Сцена, осветление, звук. Самото място предлага места за консумация на храни, напитки, места за почивка. И изобщо всичко е супер страхотно направено. Кажете ни, Тони, казахме около 15 банди ще участват. Има ли още време хора, които са изкушени от рока, които наистина искат да усетят младия дух на рока в Пловдив, да се запишат? Да, има още малко време. До края на седмицата очакваме последните групи, които имат желание да се запишат, защото после вече почваме да печатаме фланелките с логата на групите, да обявяваме групите и да действаме по другите организационни неща. Добре, благодаря ви за сега. Да отидеме при тази дама с ангелски глас. Много страхотно звучиш. Браво, моето момиче Йоана, е това. Кажи ни първо, защо Colvin Five? Ами, няма дълбоко значение на името. Пет, защото сме петима. Colvin по принцип означава сбирка от вещици. Добре, дем, ако вземете мен, ще сме Colvin Six. Еми да. Нещо не е много така навита, както се казва. Очевидно видя моите гласови способности. Извън шегата, кажете ни, страхотни млади хора, какво ви кара да се занимавате с рок, освен че ви е в кръвта? Ами любовта към музиката. Обичаме да създаваме, обичаме да творим. Уникалната емоция да излизаш пред сцени, пред публика, да забиваш. Просто много обичаме музиката и да създаваме и това ни доставя най-голямо удоволствие. Кой си ти? Как се казваш? На какво свириш? Аз съм Самуил, свиря на китара. Още една китаристка, дама. Аз съм Рая и свиря на бас. В ерата на електронната музика, на компютърната музика, ама на нашия полуостров и на чалгата, как успяват младите хора да съхранят рока? Ами най-вече израстваме с тази музика, намираме много приятели и връзката с хората чрез музиката ни е много важна и много близка до нас. И нищо не може да замени това чувство. Това момче е малко репресирано, Мариана, защото за да може да ни слушате, му го помолих от чека да изключим барабаните. Ако ни гледа Жоро Мамалев от оркестър, без име ще каже, това момче нищо не разбира, за мен говоря, за мен. А това момче много разбира. Здрасти, кой си ти? Аз съм Виктор Михайлов, приятно ми е. Викторе, какво усещането? Я забий тук две палки. Ей, че готино. Вики, защо да дойдат на Stage Park по време на вашия фест, рок, School Rock Fest? За да си изкараме първо много приятно, да изкофеем, да се забавляваме и най-вече да се изкефим на това място, което е Пловдив Stage Park. Най-доброто място, според мен, за лайв концерти в Пловдив.
Мариана, ако ти и нашите зрители не ви говори нищо, Пловдив Стейдж Парк, подножието на Младежкия хълм е локацията. Още един китарист, кажи ни, рока е религия. То е ясно, но как той може да пребъде и да бъде предаден на младото поколение? Ти кой си? Аз съм Емил, също съм китарист за Calvin Five и за още няколко банди. И реално рок-музиката наистина е като религия. В смисъл, родителите я предават на децата, децата им харесва, предават я на техните деца и така нататък. И много рядко се случва хора е така късно просто да им хареса, да вземе да падне от небето и да им хареса тази музика. Така че наистина трябва да бъде предавано точно като религия, както се изразихте. Добре, благодаря ви ми. С помощта на Тони Сатаната ви срещнахме очевидно с едни добре възпитани млади хора. Стана ясно, че те ще си останат Calvin Five. Въобще не мислят за Calvin Six и Ники Рейшинов. Но чуйте колко са добри сега с едно изпълнение, което ще може да чуете, вероятно, ако се включите в фестивала. Чухте от анонса, че има още малко време, ако сте от готините рок групи, да се запишете, защото рока помага на учениците наистина да се формират като готини хора. Вие сте бързичко. Бързо, бързо. Няма време. Младия дух на рока можете да усетите идните дни по време на фестивала за училищни рок групи в Пловдив. School Rock Fest 2024. Ники, нашият Ники Решинов, много искаше да е част от него и беше по своеобразен начин.